Здравейте хора, аз съм Тони Тенчев и сме в поредния епизод на Asphalt 8. И от доста време не съм снимал и се извинявам, защото заради тези изпити и подобни нямах време да играя, но сега посещавам това видео, имам малко време да играя, прочетох от вашите коментари дали искате да играя Minecraft, Gunmashers, Modern Combat 5. Ще играя хора, но както казах в първото и второто видео на Human Skills, ще направя тези поредици, но ще поизчакате малко да си свърша моите поредици, които аз искам да си направям, и ще почне поредица на Modern Combat, на Gunmashers, на Minecraft, но Big Boss BG ми е писал, ще пишеш ли на Ark? Не да пиша, ще снимаш ли на Ark? И мисля да не снимам на Ark, защото не знам дали ще мога да се издърпам. Но в момента чай да понамаля, ама пък няма време. Оф, хора. Какво направих? Но не само Big Boss ми е писал. По принцип да си призная, много малко хора ми пишат коментари и това ме дразни, не знам защо. Един друг ми е писал Калоян май, така. Страхотно, пак ли игра почваш да ме дразниш? Да, разбира се, че ще започва пак да ме дразни. Просто нямаш начин. Добре. И докъде бяхме? Пита, имаш ли Фейсбук? Не. Приятел ще ми прави, тъй като знам, че ще се смеете. Знам, че ще се смеете, но не знам как да се направи Фейсбук и наистина е много смешно. Един мой приятел не само, че ще ми прави Фейсбук, там ще ми прави OBS система, как да снимам по-хубаво, защото за сега така ще снимам на телефонче, защото така ми е най-удобно. И факт ще си изгубя двата медала, каква глупост направих в началото, но мамка му няма значение, пак ма кефи играта, независимо, че съм последен. Как можа да се блъсна, бе? Айде, не трябва да ги мина там, бе. Елате ми, бе, блъснете са, бе. Блъснете са някъде, бе. Моля ви са. Трябва да победа. Не победа ли става страшно? И хора, просто толкова много време не съм качвал. Ще ги мина. Май. От толкова време не съм качвал на Asphalt 8 и май знам, че искате да качвам и още, защото ви харесва на Asphalt 8. Но на мен не ми хареса чак толкова, тъй като не съм много добър. Аз обичам да съм добър в нещо. И пожелавам също на всеки успех, да мине изпитите си. И лятото също да го кара добре. Да има хубави оценки и такива неща. И това мисля да бъде, не знам. Някакъв се блъска. Поне няма съм последен. Аре, не се блъска, няма да съм сега. Ето той там гледай къде. Аз съм четвърти. Няма да съм трети, де. Пак четвърти, пак не е зле. Четвърти, знам, че ще си загубя медалите, но медалите, по принцип не, греша. Медалите са наистина много важно нещо в тази игра. Те са същинското нещо в тази игра. И един приятел ми препоръча, играй Clash Clanners. Да играе ли Clash Clanners? Или пък да не играе Clash Clanners? Не знам сега точно, хора. По принцип Clash Clanners са наистина много
Бонче, щупено пиронче, риба, штука, маса от тука. Добре, това. Clash of Clans е наистина доста яка игра, много игра, дори снимат на нея, не мога да повярвам. И възможно да почна поредица, все някога. Когато се заинтересувам да почна поредица. И бих могъл да започна поредица на Clash of Clans, но не обещавам. Но обещавам. Мах се да точно ме щупи. Не! Не! Бъде се пускай. Имаме бе. Курво. Не ме стига, то ме попиля от блъскане, бе. Точно така. Щупим, за да сме първи, бе. Ние сме първи. Коста? Това ще ми харесва хора след малко. Ще видите защо. Какво? Не, ние тук се чупим. Не, това не е никак хубаво. Бавай. Ако съм... Не, само се пускай, не! Ами как да завия, кажи ми. От половината народ се пускай. Четвърти. Трети съм. Не трябва да загубя това хубаво място. Никога. Трети съм. И това тук смисълът е... не! Fuck it, не мен! То се чупи, който от мен се чупи. Чупи му. Не. Не. Само не. И мисля си хора, последващите клипове, които може да са и по-рано, може да започна на Happy Wars, защото много ми се играе Happy Wars, хора. Играта е супер мега яка. Просто не мога да издържа. Играта е якичка. Такава игра съм не виждал. И не. След малко ще отида в рая. Ако този не го настигна. Просто ме се махни от пътя. Точно така. Къде е финиша? Аз трябва да съм първи. Илами ме блъсни са някъде, брат. Ко правиш, брат? Ама някакъв много близко зад мене. Няма... Вей, хубаво, че не се блъснах. Това ще да бъде супер кошмарно. Това ще да бъде 2016 супер кошмарното блъскане. Аре хора, трябва да проминим Вената. Шегувам се, Вената дори не играе. Кой знае, може да играе. Тайно, но да не снима. Защото играта си не са яка. Нещо, че понякога ти идва да струшиш, да... Не! Хора, поне ще имам медалче. Гадост. Поне ще имам медалче. Нищо, че изгубихме 2 медала. Аз по принцип хищ не гледам времето. Така ще играем още една игра, за да се спечеля втория медал. По принцип сега, ако бяхме спечелили предишното състезание, Ронд пър... Не, това не е мой приятел. Гадос. Само дето един път беше с нас. И посещавам този клип, ако по случайност дойде моя приятел. В клипа посещавам го за него, тъй като той много обича Asphalt 8. Но по принцип, той играе Nova 3, Asphalt и My Modern Combat 5 и онази... Забрах я. И също играе Clash of Clans. Толкова много ми приказва поне, ама аз нищо не разбирам, хора. И не е това ниво. Само не е това. Това е ужасно. На това ще съм мултима поне... ако сме до 8, поне ще съм 8. И това видео го посещавам за него. Ние сме 4. Бомпич! Не, той ще ме направи мен бомпич. Не, махай се от мен! Той ще ме блъсне, ще ме свърли от ринга. Аз сам ще се изфърли, пък говоря, че той ще ме изфърли. Бегай!
Аз викам бягай, той мен блъска. Оле, мале. Ясно, че тук няма да бъда или първи, или втори, или трети, защото тези завъртулки толкова много ги мразя, че си нямате над представа. Ето тук в началото повече ми харесват. Не, плизнал! За сега оцелявам, само не! О, оцелях! Хора, за първи път оцелявам. Да ви кажа, от почти една година играя. Толкова много обичах да играя това ниво. Се блъсках в това и сега оживявам. Представете си какво означава това. Играта. Призрак! И по принцип, пишете повече коментари, моля ви са 2-3 коментара. И поне моля ви, някои хора пишете без грешки. Не, че аз не правя грешки. Аз направо чупя рекорда за грешки, но поне когато пишете коментари, гледайте да сте по-внимателни, защото и други ви виждат коментарите и няма да стане много приятно. Когато само вашия приятел, например, ви знае грешките или класа, е по-така, но половината свят да ви знае коментарите за вашите грешки не е много хубаво. Затова малко по-вярно пишете. И аз ще се старая, ако пиша, защото и аз съм много добро в писането. Аре, ще оживея ли втори път? Аре, минавам от тука. Ще спусна. Добре. Трябва да сме много спокойни и... Не. Ето, хора. Забравете това да го мина. Бум, пич. О, съм трето! Как съм трето? Давай! Газ напред! Не позволявам да съм... Да станем четвърто. Не! Мислих, чупя се и край това. Не! Добре, това беше супер накосан. Това беше страшното накосан 2016. Не, на земята. Не, толкова близко до финала. Не съм бил. Аз ще бъда трети, хора. Добре, хора. Мисля, това да бъде за този епизод на Асфалт. Аз бях Тони Тенчев. Се видим до другото видео. До скоро!